Специално за Лозенец. Нека звучи тази песен. Хайде, земло, запис мене, прослави своя Бог. И нека всяка твар тук на земята нощно да хвали Бог в небесата. И нека всеки тук землю да чуе колко добър е към тебе и мене. И нека всяка твар тук на земята нощно да хвали Бог в небесата. И нека всеки тук землю да чуе колко добър е към тебе и мене. Хайде ръцете! Хайде горо, шуми с мене, прослави своя Бог. И нека всяка твар тук на земята нощно да хвали Бог в небесата. И нека всеки тук землю да чуе колко добър е към тебе и мене. И нека всяка твар тук на земята нощно да хвали Бог в небесата. И нека всеки тук землю да чуе колко добър е към тебе и мене. И за това му благодарете тази вечер. Хайде, ръкоплескайте му! Още! И нека всяка твар тук на земята мощно да хвали Бог в небесата. И нека всеки тук землю да чуе колко добър е към тебе и мене. И нека всяка твар тук на земята мощно да хвали Бог в небесата. И нека всеки тук землю да чуе колко добър е към тебе и мене. И нека всяка твар тук на земята мощно да хвали Бог в небесата. И нека всеки тук землю да чуе колко добър е към тебе и мене. И за това му ръкопляскате тази вечер. Тук има ли народ, който обича Бог? Мале по-силно, викайте ли? Точно така. Викайте към Бог и Бог ще ви даде всичко. Ние сме се събрали тук на това място да хвалим и да въздигаме Божието име. Когато се въздига Божието име с пълна пара, тогава Бог ви благославя. Всички ще бъдете изцерени, всички ще бъдете променени. Нека Бог да ви благославя. Амин. Халелуя. Добре, нека да отворим тогава служението, евангелизацията с една молитва за това село. И да ти благодарим, Небесни Отче. Аз ти благодаря, че ти ни даваш право да издигаме Твоето свято име. Господи, заставайки в молитва пред Теб, ние добре осъзнаваме, че сме недостойни по милост.
Господи, моля да благословиш всеки един брат, всяка една сестра, присъщи на това място, да благословиш всеки един човек в това село, да промениш, Боже, това село, да станат, Господи, направи като глината на Твоите ръце, избави от тях добър съд по Твоя образ, небесни Отче, защото, Господи, Ти казваш, елате всички вие, които се трудите и сте обременени, аз ще ви успокоя. Ето, Господи, идваме пред Тебе отрудени и обременени и молим да ни успокоиш, Боже. Господи, моля да не благословиш, защото края на всичко наближи. Ти се завръщаш от Твоята слава, Боже. Благославяй всеки един човек, да ги изоставяй, Боже. Господи, моля те, Господи, да познаем истината, защото Ти казваш, ще познаете истината. Истината ще ви направи свободни. Господи, тази вечер, ако има боля помежду ни, нека Твоята благодат, Твоя мир, Боже, Ти да протегнеш ръката си към тях и да ги изцеляваш, Господи. Възстановявай и изцелявай, небесни Отче, защото Ти кажеш, ще възстановиш отдавна за последните места в нас. Господи, моля те за тази кръв, която течеше от кръста. Тя дойде да служи за изцеление, да разчупа телата на Лукавия и ние да живеем с Теб, Боже. И стигаме Твоето небесно име, Господи. Моля и просим всичко това в името на Исус. Нека тази вечер Ти да благослови всеки един брат. Благослови това семействата им, Боже. Благослови, небесни Отче, това село, Господи. Изграждай ги, издигай ги в Тебе, небесни Отче. Докосвай сърцата им, защото това е дух и живот. Моля, Господи, да промени съдбата им на живот. Благослови хората, които тази вечер присъстват, Боже, които служат. Господи, те служат, Господи. И аз Ти благодаря за всеки един брат, за всяка една сестра, Господи, защото аз вярвам, че тази вечер не случайно сме събрали, Боже. Аз знам, че Ти имаш план за всеки един от нас по-отделно. Благославяй, Боже, изграждай, Господи, избави ги от тази тъмнина, Боже. Постави ги на светлина, небесни Отче, да познаят истината. Господи, аз Те моля да ги благословиш, да ги превърнеш. Господи, моля Те да чуеш правото, да дадеш ухо на молитвите, които пренасяме с искрени усти към Тебе. Нима надвикани, Боже, защото Библията казва, Твоето име е над всяко едно име. Моля и прося, Господи, в името на Исус, всяко едно проклятие да бъде разрушено точно сега в името на Исус. Всяка една болест да бъде разрушена и премахната, да изсъхне точно сега в името на Исус. Благославяме Те, Господи, нека Твоето благословение да бъде върху нас. Ти да благословиш, Боже, това село, Боже. И той един ден, Боже, и цялото село да бъде в небесното царство. Халелуя, Отче! Благославяме Те! Ние зовем към Тебе, Боже! Чуй зовани! Отдай слава на името си, Боже! Не нам, Боже! А на Твоето име отдай слава, защото Ти си велик, Боже! За Теб няма невъзможни неща, Боже! Направи невъзможно! Господи, Ти казваш, призви в ден на паса, ще Ти извади, че ще прославиш. Ето, Господи, сега изстигам всяка една душа, Боже, всяка една душа пред Тебе, моя Господи, всяка една нужда да бъде снабдена, Боже, защото Ти знаеш нуждите ни преди нас, Боже. Ние всичко това смеем да молим, просим в името на Исус Христос. Знаете ли, братя, че нашия Бог е жив? Ние не се събираме тук на това място да наведем надолу глави и да заспиме. Ние идваме тук да се кланиме пред нашия Бог. Ние идваме тук да отдадем сърцата на нашия Бог. Бог търси твоето сърце. Бог не гледа по лице. Бог гледа на твоето сърце. Бог тази вечер е решил точно тебе да отиде пред теб, да отвори твоето сърце. Да даде тази вечер на теб любов. Божието Слово казва, че никой не трябва да гледа на лице върху останалия човек. Тази вечер тук на това място може да се излеят 5000 думи, на коя дума излиза истинска от пасторската уста. Дали идва от сърцето в името на Бог? Дали тази вечер духа ще събори тази стена тук в това село? Защото аз тази вечер имам намерение да сваля духа тук на това място и всички ангели от небесата да служат на вас, да изцеляват вас, да дигат кризата от вашите семейства. Имате нужда от чистене. Имате нужда от молитви тази вечер. Бог да докосва вашите сърца. Бог да докосва вашите жени, вашите мъже, вашите семейства. Този народ е първа ръка пред Бог. Бог е казал, никой няма да гледа в лице. Било афганистанец, било румънец, било българин, било египтянин, пред Бог сте всичко едно. Обичайте Бог, тази вечер аз не съм дошъл тук да спа. Тази вечер вие не сте дошли тук да спите.
Тази вечер благославям в името на Исус Христос всеки един присъстващ с цялата сила, благодат и помазание. Святия Дух трябва да се говори. Святия Дух трябва да се проповядва. Словото трябва да се разнася, а не да се затваря в сърцето ти. Бог е казал, вземи Словото и сей. Бог е казал, вземи Словото и лекувай народа, защото ти си избран от мене. Нека тази вечер от тук, от това място, Бог да въздигне тук на това място пастор за това село, да може да ръководи това село и всяка една къща, да чуе Божието име, защото Бог е царя на царете, защото Бог е твоя спасител. Да, драги мои, гледате ме в очите, защото на мен ми се плаче, защото душата ми трепери за Бог. Никой път няма да спра да хваля моя Бог. Познавате ме, знаете аз какъв бях, нали? Знаете колко алкохол поемаше моето тяло. Знаете колко коварен бях. Вижте, вземете пример, че Бог може да направи чудеса с човека. Ние не ходим по църквите на празненства. Ние ходиме да пляскаме за Бога и да въздигаме Божието име. Халелуя! Обичайте Бога! Бог точно по този начин се въздига. Божието присъствие не се възпира. Божието помазание не се възпира. Искате благодат, искате изцеление. Искате да се въздигнат магии. Искате да се въздигнат проклятия от вашите семейства. Тази вечер това ще се случи при вас. Тази вечер точно това ще видите. С вашите очи. Че Бог тази вечер е тук на това място. Той минава покрай вас и докосва своята мантия. Той докосва своята ръка. 59 глава на Исаия се казва: на Бог ръката не е скъсена. С ушите му са отворени да чуе вашите молитви. Но има ли викове към Бог? Някой иска ли от Бог със сърце или с вик към Бог? Не, всеки се е затворил в себе си. Всеки хвана своето положение и да го държи точно там. Бог иска да излезеш и да разнасяш Неговото благовестие. Бог иска тази вечер да събориш всички сърца и всички премеждия. Благославям в името на Исус Христос всеки един катинар, всяка една бариера тази вечер да бъде съборено тук на това място. Нека да бъдете благословени. Заповядай, брат Методи, да хвалиш Бога, нека Бог да те благославя. Пляскайте за Бога и не се притеснявайте. Бог е при вас, точно така. Бог е при вас тази вечер, Той затова е дошъл. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето, живота мой. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето, живота мой. Мощен си, славен си, всичко в мене те зове. Мощен си, славен си, всичко в мене те зове. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето, живота мой. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето, живота мой. И затова ръкопляскайте на вашето
слънце! Бог да помаже ръцете ви, точно така. Още! Бог си мой, цар си мой, моя крепост и закрила. Бог си мой, цар си мой, моя крепост и закрила. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето в живота мой. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето в живота мой. Без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето в живота мой. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето в живота мой. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето в живота мой. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам, ти си слънцето в живота мой. Ръкопляскате на вашето слънце, ако наистина е така. Ако не, Господ наистина да бъде слънцето ви, съдбата ви, живота ви, небето ви и винаги да летите в него и да намирате покой. Амин. Ей, Барбало, не усияме дроба! Предостатъчно и чудно е това за мен. Имам радостта и надеждата, ще го следвам винаги и знам ще стигна там. Имам аз Исус в моето сърце, предостатъчно и чудно е това за мен. Имам радостта и надеждата, ще го следвам винаги и знам ще стигна там. Аз ти той, вечно на небе, ще живеем ние за вечни векове. Аз ти той, вечно в радостта, ще живеем всички заедно във вечността. Аз ти той, вечно на небе, ще живеем ние за вечни векове. Аз ти той, вечно в радостта, ще живеем всички заедно във вечността. Ще стоя, тъй непоклатима в живота ми е тя. Имам нов живот, аз в моят Бог, и милостите му към мене са като поток. Имам канара, твърдо ще стоя, тъй непоклатима в живота ми е тя. Имам нов живот, аз в моят Бог, и милостите му към мене
не са като поток. Аз ти той, вечно на небе, ще живеем ние за вечни векове. Аз ти той, вечно в радостта, ще живеем всички заедно във вечността. Аз ти той, вечно на небе, ще живеем ние за вечни векове. Аз ти той, вечно в радостта, ще живеем всички заедно във вечността. И затова ръцете! Още! Вечни векове, аз ти той, вечно в радостта, ще живеем всички заедно във вечността. Аз ти той, вечно на небе, ще живеем ние за вечни векове. Аз ти той, вечно в радостта, ще живеем всички заедно във вечността. И затова отново ръцете! Ръкопляскайте на Господа, без който нямаше да сме тук тази вечер. Колкото и да не ви се вярва, има Спасител, изпратен преди 2012 години вече, който даде себе си за цялото човечество. И ние сме тук да прокламираме и да кажем на всеки, че Исус е Спасителя и Исус е Господ. И Той не иска много неща от вас. Иска да бъдете Негови деца. Да снабдява всяка ваша нужда, защото Той много, много, ама много ви обичка. Затова му ръкопляскайте за Неговата любов и за това, че ни има и че е толкова милостив към цялото човечество и ни пази от зло. И сме живи и здрави, тук сме се събрали, за да го хвалим. Амин. Имате ли още сили? Добре, продължаваме нататък. Каквото избере диджея. Къде са най-веселите? Самотен бях в този свят и отчаян, но Бог дойде и промени живота ми. И аз сега разбрах какъв е смисъла на живота ми. Самотен бях в този свят и отчаян, но Бог дойде и промени живота ми. И аз сега разбрах какъв е смисъла на живота ми. И царю мой, без теб не мога да живея на тази грешна земя. Царю мой, без теб не мога да живея на тази грешна земя.
не можете без него, приятели. Още, още, От Твоето присъствие изтръпвам, Боже. Разтапям се от Твоята гореща топлина. О, колко хубаво ми е с Тебе. Без Теб не мога аз. От Твоето присъствие изтръпвам, Боже. Разтапям се от Твоята гореща топлина. О, колко хубаво ми е с Тебе. Без Теб не мога. Всички! Царю мой, без Теб не мога да живея. На тази грешна земя. Още веднъж, царю мой, без Теб не мога да живея. На тази грешна земя. Царю мой, без Теб не мога да живея. На тази грешна земя. Още веднъж, царю мой, без Теб не мога да живея. На тази грешна земя. И ако наистина не можете без него му ръкопляскате, дайте му някакъв знак тази вечер. Изморихте ли се много? Знам, че на някой ми се седи, ще се жертвате за Господа, милички. Много съжалявам. Бог да благослови нозете ви, да ги изцели. Останете до края, Бог има добри неща за всеки един от нас тази вечер. Аз ви питах в началото, цигански разбирате. Знаеме ли я? Някой я знае добре. Всички! Моли навтотева, само ке старме. Милостива, карикмате, теплате овес. Моли навтотева, само ке старме. Caricmante te blate oves, Gaiteri milo, si te blabut pari, žalostivo, milostivo, te blasinjan tu, Gaiteri milo. Vamos Paris, žalostivo, milostivo, te blasinjan tu. Моли навтотева, само ке старме. Милостиво, карикмате, те блате овес. Моли навтотева, само ке старме.
Дева подари. Жалостиво, милостиво, Дева Симеанту. Затова благодарете на Господа, ръкопляскате му, че е жалостив и милостив към всеки един от нас. Отново ще изпеем циганска песен. А за тези, които не разбират, да се научите. Съжалявам. И отново ръцете за царя на славата! Великодължиня Дева, мощно Симеан, Боги, само тук е Дева била, от благости магето са. Великодължиня Дева, мощно Симеан, Боги, само тук е Дева била, от благости магето са. Тутка хвалина, тутка слепина, тай второ мой винаги Дева каро. Tu pomagines nepovtorimo del tu sinja. Tutka hvalina, tutka slebina, taj toro moj vinagi Deva karoda. Tu izbavines, tu pomagines nepovtorimo del tu sinja. Великодължиня Дева, мощно Симеан, Боги, само тук е Дева била, от благости магето са. Великодължиня Дева, мощно Симеан, Боги, само тук е Дева била, от благости магето са. Тутка хвалина, тутка светина, дай второ мой винаги Дева каро. Pomagines nepovtorimo del tu sinja. Tutka hvalina, tutka sretina, taj toro moj vinagi Deva karoda. Tu izbavines, tu pomagines nepovtorimo del tu sinja. И за това отново му ръкопляскайте! Tu izbavines, tu pomagines, nepovtorimo del tu sinja. Tutka hvalina, tutka stepina, taj toro moj vinagi Deva karoda. Tu izbavines, tu pomagines, nepovtorimo del tu sinja.
смело ръкопляскайте на Господа отново тази вечер. Бог да помаже ръцете ви. Продължавам, докато някой не ме спре. Не виждам никакви знак за стоп. Още една циганска песен ми се пее. Халелуя. Нали ги разбирате или не? Горе-долу. Ваш език е по-различен от нашия софийски. Да се научите като нашия, съжалявам. Къде са най-вестрите за Господа тази вечер? Хайде! Ръцете, ръцете, ръцете! За Него! Ще приемете ли неговата покана тази вечер? Не знам дали разбрахте какво се пее в песента. Че той ви чака. Вижте го, чуйте го. Той подава ръката си към всеки един от вас. От вас зависи дали ще грабнете бързо и ще наследите Божието царство. Малко преди... Колко минути изпяхме с Тито? 10 минутки някъде изпяхме. Аз ти той, вечно на небе. Знаете ли, имате шанс да живеете в небето. Ако си мислите, че когато умрете, всичко свършва, жестоко се лъжете. Има живот след смъртта, колкото и да не ви се вярва. Обаче от всеки един от нас зависи къде ще изберем да прекараме вечността. Има две места.
И може би ги знаете, Ада и Рая. Искам да ви кажа, че Ада не е създадена за хората. Обаче ние избираме къде да бъдем. Когато сме с Господа и предадем животите си на Него и го следваме и му служим, тогава ще бъдем комшии в небето. Амин? Обаче тогава, когато така минаваме, какви са те сега тук за Господа говорят, кой налево, кой надесно, това са сериозни неща тази вечер. Не сме дошли да ви направим шоу. Знам, че хубаво пея. Малко съм нескромен, ще ми извините. Не сме дошли да ви направим шоу, да вдигаме тук шум и да разберете, че се случва нещо. Не, тук сме да ви дадем Исус тази вечер. И да ви кажем, че Той толкова много ви обича, че даде себе си. Че отиде на кръста и претърпя такива болки, които човек не може да претърпи сам по себе си. Но Той е Господ и затова победи смъртта, отиде на кръста, възкръсна за цялото човечество и за това му ръкопляскайте! Амин. Ще пеем ли още? Тук никой не ми дава знак за стоп, това е добре. Амин. Алелуя. Сега вече на български отиваме към български. Една песен от червените песни. Къде са цветята на Господа тази вечер? Хайде ръцете! Цветята, кой с росица ги пои, кой им даде мирисмата, кой ги с краски украси, кой им даде мирисмата, кой ги с краски украси, кой на птиците крилата да летят, кой научи ги гнездата, шумата да си строят, кой научи ги гнездата, шумата да си строят. И затова ръкопляскайте на този, който е създал небето и земята. Хайде! Кой научи да си скатува жице и пчелата ме да звучи от красивото цвече и пчелата ме да звучи от красивото цвече. Ти направи небесата, ясен и нощта, Тебе славят на земята и най-малките неща. Тебе славят на земята и най-малките неща. Хайде! Исус от Назарет и неговите цветя, това сте вие, приятели. Хайде! Всичко ти направи Боже! Всичко ти направи Боже! Всичко ти си нареди! Да хвърка може, че крилца си дарил. Птица
птицата да хвърка може, че крилца си дарил. Всичко ти направи, Боже, всичко ти си наредил. Птицата да хвърка може, че крилца си дарил. Птицата да хвърка може, че крилца си дарил. Ръкопляскате на Господа отново. Алелуя! Може да кажеш всички? Алелуя! Здравейте, село Лозен. Вие сте град вече. Знаете, защото казва Библията, където стъпат нозете ни, ще преземе територии. И аз вярвам, имам много силна вяра, защото това вече няма да е село, а ще е град. Защото ново ще стане. Амен. Няма да кажа село, този град. Затова искам да ви чета малко слово от Святата Библия. Във второ Летописи, 14 стих, пише: и народът, който се нарича с моето име, смири себе си и се помоли и потърси лицето му и се върна от нечестивите си пътища, тогава Бог ще послуша от небето, ще прости грехът ми и ще цели земята ми. Бог иска да видим Неговото лице. Много пъти ние, брати и сестри, любезни души на Господа, искаме само Божите ръце, защото Бог е много голям давач. Щедър. И ние свикнахме повече от нас да искаме само Неговите ръце. Казвам ви истина тази вечер. Спрете да търсите ръцете на Господа. Търсете го Него лично. Търсете лицето Му, да видите какъвто е. Ако видите лицето Му, Той ще усияе върху вас. Той ще промени живота ви. Търсете Царят. Знаеме, че Неговите ръце са много благи. Той царява, Той дава. Това, че аз искам да ви насърча с това кратко слово, да почнете да търсите лично Него. Лична среща с Него. Ако имате лична среща с Него, вие ще бъдете променени. Благословенията ще се изливат върху вас. Затова казва Писанието: ако чуеш гласа на Господа днес, не закоравявай сърцето си. Във Второзаконие, 1 глава, всички благословения може да си ги прочетете. Там казва: ще бъдеш благословен в влизането, в излизането. Ще бъдеш глава, няма да си опашка. Ще бъдеш отгоре, няма да си отдолу. Ще бъдеш благословен в полето, в квартала си, навсякъде. Добийката кът ще бъде благословен. Ще даваш назаем, а няма да искаш. И ние вярваме, че това слово е от небето. Ние всички искаме да бъдем благословени. Да бъдат благословени нашите съпруги, нашите внуци. Искаме от чадата си чада да видиме. И затова ме насърчавам тази вечер. Търсете Господа. Да имате лична среща с Него. Защото ако имате лична среща, Той ще го даде за служение. Той ще го даде за благословения. И благословенията няма да спират. Аз вярвам много силно тази вечер, защото Бог ще излее духа си. И вярвам, защото Господ Исус Христос е вчера, днес и до века. Той не се променя. За съжаление, ние човеците се променяме. Колебливи сме. Гледаме малко атаки, проблеми и се сгъваме. Но обаче в този момент обърни си пани на колене и кажи: Господи, ето викам аз дена напас към Тебе, Царю на славата. И Ти ми отговори. И ми покажи велики тайни неща, които аз не знам. И тогава Бог ще се открие. И Той ще каже: ето ме. И му кажи, сподели с Него.
Аз вярвам, защото всички вие тук сте молители. Много е важно да сте молители, брати и сестри. Да се молите във вашите домове, за вашите близки, за вашите деца, за вашите комшии, за вашите приятели, за вашите работодатели. Исус Христос е най-добрият ходатай. Нали го знаете? И Той ви призвал вас да се молите, да изискате вашите близки от малки до големи да бъдат спасени. Затова Той ви иска да кани. Елате такива каквито сте, отрудени и обременени, и вземете моето иго, казва Библията. Защото е леко и благо и Неговото бреме. Затова ме молявам в името на Господа Исуса Христа. Този Бог, който е отясно, който е жив и чува сега нашите молитви, знае вашите сърца, знае вашите проблеми, знае вашите мисли, знае къде отивате, какво правите. Той създаде небето и земята. Създал ни и нас. Създал ни, избрал ни от царството на тъмнината и не поставил от царството на светлината. За да бъдем едни добри ходатаи. За да може чрез нас, чрез Неговата милост да бъде спасен целия ви дом. Вашите близки, вашите поколения. Вие сте избран народ, хора. Бог ви вика днес. Затова искам да ви насърча с това кратко слово да изпитвате какъв живот живеете. Изпитвай се, казва в едно писание тук. Изпитай се, народе, какъв живот живееш. Изпитай се, къде се намираш, в каква яма, в какъв проблем. Бъди кротър и смирен, защото гневът на Господа, Бог се гневи, че нямате покорство, че не се смирявате, че сте горделиви. Гордостта не е от Господа. Бог вика, на горделивите се противявам, а на смирените давам благодат. И вие трябва да знаете, че трябва да се смиряваме под мощната ръка на Господа. Той на смирените дава една по-голяма благодат. Защото по благодат сме спасени, казва Писанието. И затова ние трябва да живеем от благодат и от сила в сила и да презаваме територии за Господа. Аз вярвам, че Бог ви избрал това благодатно време, сега ви е дал. И знам, че има нещо ново за вас. Но обаче вие трябва да се го заработите. Яков се е борил с Господа. И му е казал, Господи, докъде не ме благословиш, няма те пусна. Той си заработи за благословенията. Така и ние трябва да имаме една силна вяра, да се проктяваме, да се молиме, да четеме тази свята Библия, да търсиме благословенията си. Много хора живеят още в робство, в тъмнина. И затова искам да ви насърча. Спрете се стария живот, с ромския менталитет. Обърнете се към Господа с цялото сърце, с цялата си душа. Търсете го ревностно и ще го намерите. Защото аз ви казвам, Святия Дух е тук. И тези, които се отваря сърцета, нещо добро ще направите. Благата вест е сега тук на това село. И Бог е до тебе и ти само трябва да се отвори сърцето и да кажеш, ела, Господи, елай, бъди цар в сърцето ми. Ела, желая те, обичам те. Трябва да обичате Господа повече от сърцето ви, от себе си. Защото ние хората някой път обичаме нашите деца, нашите внуци. Обаче ви казвам, защото в голям проблем сте. Трябва да обичате на първо место Господа. Ако го обичате Него, Писанието казва, търсете първо небесното царство и правдата и всичко друго аз ще ви прибавя. Затова няма трябва всеки път да търсиме царя на славата. И той да не осияе с неговото лице. Защото той е слънцето на правдата. Той е той, който дава живот. В Йоан 10:10 казва, че дявола идва да откране, да погуби, да заколи и да убие. Но ние благодариме на Господа Исуса Христа, че подържи този стих и той казва, Бог, а аз дойдех да ви дам живот и той изобилен. Ние знаеме, че всички тук искаме изобилен живот. Както за нас,
така и за нашите близки, за нашите деца. Вие сте хората, които трябва да изработите този живот и да го вземете. И да го предадете на правилните хора. Защото Писанието казва: даром сте взели, даром давате. И затова ние дойдехме с брат Методий от София, за да ви докараме благата вест. Ние сме толкова благодарни първо на Бога, на пастор Валю, на неговата съпруга, на неговия екип, на Митко и на нашия пастор Иван Хасървасанов. За тези големи сърца, за тези добри спонсори, които правят това мероприятие. Защото те се отвориха и викат: елате, елате да служиме. Малко хора го правят това. Толкова съм благодарен на Господа, че съм между вас, че може да ви говоря, че имам тази привилегия да се запозная с вас, да се моля за вас. Молят, не си отивайте. Ще се молиме накрая. Некой, ако е болен, Бог ще го изцели. Ако е немощен, Бог ще го освободи. Ако в трудна ситуация, Бог само може да го направи. Аз вярвам, защото Бог има най-доброто за вас. И затова искам да ви кажа, защото в Йоан 3,16 казва: Бог толкова възлюби света, че даде своят народен син, за нито един да не погине. А всички, които повярват в Господа Исуса Христа, те да бъдат спасени. О, аз вярвам, че вие ще бъдете спасени. Аз имам силна вяра, защото в този квартал, в този град, вече да го наричаме, този град ще бъдат спасен. И този град ще има много църкви, училища, за да може живия Бог, този Бог, който е отясно, да се въздигне повече и повече в нашите сърца, да обрязва сърцата ни, да премахне лошото чрез добро, изпитанията да дойдат в изходния път в живота ви. Аз вярвам, защото Бог има добро бъдеще и надежда за вас и за вашите близки, за вашите деца. Затова вярвам, имам силна вяра, че Бог ще направи нещо тази вечер. Затова искам да ви чета още малко така. Ще имате търпение. Деяния на апостолите, 3 глава, 19 стих. Затова покайте се и обърнете се, за да се залечи всички грехове и да дойде осветителни времена от лицето на Господа. Библията казва ясно да се покаяме. Покаянието е да се обърнеш 180 градуса към Господа и всичко старо да го забравиш. Всички лоши характери, клетви било, всичко старо трябва да премине. Ние с моите братя сме ново създание тук. Защото ние бяхме същите като вас. Но благодариме на Господа, че старото премина и ние сме ново създание в Бога. И ние бяхме като вас. Не познавахме Бога. Но обаче Бог като не срещна, Той не взе. От едни закоравели сърца направи меки и пухкави. А Бог това иска. Сърце меко, чисто. Псалм 51 казва цар Давид: сърце чисто сътвори в мене и дух постоянно обновявай, Господи. Този цар не искал злато, не искал палати. Искал само да чуе гласа на Господа и духа да го води. И затова ви насърчавам. Не знам какъв е проблема. Не знам какви са вашите неща. Но ви казвам, защото Бог може да ви благослови и може да разчупи всеки едно проклятие. Всеки едно проклятие може да разчупи чрез помазанието на Святия Дух. Бог е богат Бог. Той е силен и всемогъщ. И неговата ръка не се скъсила, за да благослови народа си. И ухото му не затъпяло, казва Библията. И духът му не е ограничен. Аз знам, че Святия Дух е тук на това място. И знам, че неговата ръка не се е скъсила, за да благослови народа си, людите си. И затова ще ви приканям тази вечер.
Елате при Господа. Ако искате да приемете този дар, това богатство, както сме го приели ние няколко хора тук, искаме да ви го дадем даром. Елате каквито сте. Елате отпред. Предайте сърцата си. Искате от Господа. Той е щедър. Той е верен. Библията казва в Филипяни 4:19: а моя Бог ще снаби всяка ваша нужда според Неговото богатство в славата на Исус Христос. Значи Той е богат и Той снабява. Гялва, граби, открадва, погубва и иска да те погуби. Затова искам да ви насърча, който иска да дойде да приеме Господа, ако се срамува да излезе, нека да издигне ръка, ще го водим в една покаятелна молитва и той ще бъде от царство на Господа. И аз вярвам, че един ден се видиме горе в небето с Него. Защото има небе, има и земя, има рай, има и ад. И Бог създаде човека по Негов образ и подобие и му даде да господарува на всички животни. На всичко даде право да бъдем господари. Всичко в Неговата ръка и Той дава благата си на това, който иска. И Той иска днеска да те благослови, да ти даде цялото богатство, да те направи да бъдеш един добър управител, да управлява семейства, нации и да ги привичаш към Господа. От малки до големи да ги привикате към Господа. Затова Бог не е поставил нас да бъдем едни благовестители. Затова Бог нас не извикал. И затова вас ви вика сега: елате и си предай сърцето. Дай си сърцето на Господа. И ако има такива желаящи, нека да дойдат напред и да се изправиме, да издигнете ръце и да водим в една покаятелна молитва, която ще е много кратка. И аз знам, че тази молитва ще разчупи всеко робство, ще паднат оковите, ще паднат крепостите и всички лоши неща се заминат. Исус Христос казва: покайте се и се върнете от нечестивите си пътища, защото царство се наближи, времето ще изпълни. Вие виждате в лоши времена живеем, тази криза, тези земетресения, това слънце 43 градуса вече. Какво чакате още? Последни времена живеем. Елате. Днес е благодатно време и спасителен ден. Утрешния ден може да е късно. Затова ви каниме, души на Господа. Аз вярвам, че всеки един от вас ще бъде спасен. Защото Бог е много голяма любов има. И ви кани тази вечер. Затова нека да се изправиме, ако обичате. Се молиме с една покаятелна молитва, който иска да повтаря. Аз не ви насилвам, защото Бог не е насилник. Много е важно да го направиш с цялото сърце. Да искаш благословенията си. Да ги искаш, да кажеш: Господи, искам да бъда благословен. Искам да бъда изцерен. Искам да живеем богат живот с Тебе. Един ден да Те видя. Ние вярваме в Словото Му. Нека да издигнем ръце и аз ще вода в една покаятелна молитва. И знам, че Бог ще ви благослови. Аз вярвам. Затворете очите си и се молиме. И повтаряйте след мене. Небесни Отче, по-силно само ако обичате. Небесни Отче, молиме Те в името на Исус да ни простиш за всичко. Ето идваме при Тебе, Господи. Отрудени и обременени. И падаме в Твоите нозе. И Те молиме да ни простиш. Защото се грешихме с думи, с поглед, с помисли, с делата си, с всичко, знайно и незнайно. И затова Те молиме, Исусе, ходатайства на Бог Отец да ни прости. Смили се над нас, Господи. Прости ни всеки грях, волен и неволен. Изречи тези беззакония
и изцели всичките ми болести. Аз се покаявам в сърцето си, Господи. И те моля, прости ми. Се греших пред Тебе и пред небето, Господи. Моля Те, дай ми Твоето иго, защото е леко и благо. И да се взема всеки Божи ден кръста. И да Те свърам с дух и истина. Приемам Те в моето сърце, Исусе Христе. Живее вътре в мене. Бъди върху мене, Господи. Почива над мене, Господи. И ме води. Не чрез сила, не чрез мощ, а чрез духа Ти, Господи. В името на Исуса помолихме. И всички казваме амин. Сега, които имат трудности, проблеми, болести, нека да дойдат напред. Тук има Божи хора, които се молиме за тях. Искам да ме насърча. Не очаквайте нищо от мене. Бог е този, който изцерява. Бог е този, който изцерява. Бог е този, който разчупва проклятието. Аз съм само един слуга на Господа. Ако очакват от мене, да знаете, защото са проблеми. Ако имат очакване от царя, нещо ще направя вас. Затворете очите си и ще минаваме да се молиме за вас. О, халелуя, Господи! Аз вярвам, Боже мой, че Ти си Бог, който чуваш нашите молитви точно сега. И вярвам, че, Боже мой, си точно тук от два уста, за да излезеш духа си от този народ. Да дойде истинско покаяние, Господи. Да, Боже мой. И затова ще моля с зеночите, Господи. Ще плача пред Тебе за този народ. Народът Ти погива, Господи, от незнание, от неграмотност. И моля Те, Отче, прости грехът и цари ги, Боже. Осияй ги с Твоето лице. Направи нещо ново в Те, Господи. Нещо ново, което дойде от небето, Боже. Вярваме в Тебе, Господи. И аз Ти благодаря, Господи, за този народ. И ще бъде променен чрез Твоето Слово. Чрез Словото Ти, Господи. Както казва Твоето писание, няма да суди от очите и ден и нощ ще размишават, ще се получават и ще даваш добър успех. Направи ги силни в Слово, направи ги силни, Господи, в получение, в проповядване и в благовестието да ги обличи, Боже. В името на Исус. Слава, халелуя! Glory, hallelujah. Слава, халелуя! Glory, hallelujah. Слава, халелуя! May God bless you all, my friends and brothers. И Бог да ви благослови всички мои приятели, брати и сестри. You see, I want to say some small short thing right now. Аз искам само да ви кажа нещо много накратко. You see, most of us as a Christian, we always complain that we don't have one thing, we don't have another thing. Много от нас като християни се оплакваме, че нямаме това или онова. We always look into our situations most time. Повечето пъти ние гледаме в нашата ситуация. But there's an answer for that today. Но има отговор за нас днес. You see, because our circumstances is not more than our faith in the Lord. Защото нашите обстоятелства не са по-големи от нашата вяра в Господа. Our weakness is not stronger than our belief in the Lord. Нашата слабост не е по-слаба, не е по-силна от нашата вяра в Господа. But our faith in the Lord is more stronger than anything that's coming around us in our life. Но нашата вяра в Господа е много по-силна от всичко, което ни заобикаля в нашия свят. Because when we look upon the Lord Almighty, Когато погледнем към всемогъщия Бог, all the trouble becomes nothing. всичките ни проблеми стават нищо. I want to remind you of the Egypt when they are going away from the Israelites. Аз искам да ви напомня за Египет, No, когато no, Израел, when the Israelites are going away from the Egypt. когато Израел излизаше от Египет. You see, Moses lead them to the sea where they are about to cross. И те всички бяха закарани до червеното, до морето, където те трябваше да го пресечкат.
But when the Egyptians start pursuing them to that place, Но египтяните ги преследваха до това място. fear coming to their heart. И страх дойде в тяхното сърце. You know why? Знаете ли защо? Because they are looking at the circumstances around them. Защото те гледаха на обстоятелствата, които бяха зад тях. They forget to look to the Lord Almighty who brought them to that place. Те забравиха да погледнат към Господ, който ги докара до това място. Then the weakness brings fear into their hearts. Тогава слабостта докара страх в техните сърца. But thank God Moses was there with them because God was with Moses. Но слава на Бога, че Бог беше с Моисей. He said, fear not. И каза, не се страхувай. Fear not, my brothers. Не се страхувайте, братя мои. He said, the Egyptians that you see today, you will see them no more. Египтяните, които виждате днеска, няма повече да ги виждате. Amen. Амин. So all you problems that you see today, you will see them no more. И всички проблеми, които виждате днес, няма да ги виждате повече. Look upon the Lord Almighty. Погледнете към Господ Всемогъщия. When the Egyptians look upon the God Almighty, Когато египтяните погледнаха към Всемогъщия Бог, the sea was open. небето се отвори, морето се отвори. The people walked through the dry ground. И тогава хората минаха по сухо. You see, glory be to God Almighty. Слава да бъде на Всемогъщия Бог. Jesus did the same thing. Исус направи същото нещо. When he was on the cross, Когато Той беше на кръста, after the whole pains and after the whole troubles, after след the всички blood, проблеми, след всичката кръв, след всичката болка, still he wasn't looking at the circumstances. Той не гледаше на обстоятелствата. He wasn't looking at the people beating at him. Той не гледаше на хората, които го биеха. But he was looking to heaven. Той гледаше към небето And he said, и каза, Oh Lord, forgive them because they know not what they do. Боже, прости им, защото те не знаят какво правят. Amen. Амин. Sister, слава на Бога, сестра. Сестра, слава на Бога, сестра. Брат, слава на Бога. Братя, слава на Бога, братя. God is good. Бог е добър Бог. Because when we have love in our heart, Защото когато имаме любов в нашите сърца, we're free from all kind of pain. ние сме свободни от всякаква болка. Then we will become example И ние ставаме пример. of the people living in truth in the Lord. Хората, които живеят в истината на Господа. The beauty of the Lord will be seen upon your face. Красотата на Господа се изявява във вашите лица. The truth Истината will penetrate the mind of anybody listening. ще премине през умът на всеки един, който слуша. Because the truth in the Lord will set us free. Защото истината в Господа ще ни направи да бъдем свободни. Amen. Амин. Hallelujah. Халелуя! And when Jesus said that, И когато Исус каза това, that's not only what he said. много от тях не разбираше какво казва. That's not only what Jesus said. Това не е това, което Исус само каза. Then he was saying another thing. И тогава Той каза нещо друго. He looked again. И Той погледна отново. The two people beside him. Имаше двама човека около Него. One is against him, one is in support of God. И единия беше срещу Него, а другия беше към Него. Двамата разбойника на кръста. He proved something again, he proved love in that place. И Той доказа любов на това място. He said to that one that is in the support of goodness, И този, който го подпомагаше в доброто, Той каза на него, he said, you will be with me in paradise even today. още днес ще бъдеш с мене в рая. Because he who believe in the Lord will not be ashamed or disappointed. И той вярваше в Бога и не беше разочарован в това. So that's what we are today. Ето затова ние сме тук тази вечер. So I want us to understand that our circumstances, we don't need to think about it so much. Това, което трябва да разберете тази вечер, не мислете за обстоятелствата, които са около Because вас. it brings more weakness in our soul. Защото Our spirit. докарва повече слабост And then в вас. we are discouraged in many things. И тогава ние се обезкуражаваме в много неща. But when you don't look at it, Но когато ние не ги гледаме, we'll move forward. ние се придвижваме напред. But sometimes we wonder how can we not look at it. Но по някой път We wonder how can we not look at our ние се чудеме как може да ни гледаме обстоятелства. Why? First thing we have to understand. Първото нещо, което трябва да разберем. You see, the moment В момента,
Before think about the goodness of the Lord, I always say Когато that мислиме за the goodness добротата на нашия Господ, is mercy, това се казва милост. is loving kindness, Това е любяща милост. is grace, Това е Неговата благодат. is joy, Това е Неговата радост. you see, is faithfulness. Това е плодоносност. Добри плодове. What He has created for us to get on with life. Това, което Бог ни е създал, е да можем да се наслаждаваме на живота. And we are sure that He is with us. И тогава ние сме сигурни, че Бог е с нас. And when that comes into our mind, И когато това дойде в нашия ум, our faith becomes stronger in the Lord. тогава нашата вяра става силна в Господа. Then we can see sometimes we can start praising the Lord. И тогава ние започваме да хвалиме Господа. We can start sometimes praising and singing some И sweet тогава ние songs. започваме да го хвалиме с невероятно сладки песни. And you know, when we're singing to the Lord Almighty, the Lord presence becomes available around us. We start И feeling His тогава presence. Божието присъствие започва да става реално в нашия живот. Because if we look about Apostle Pavel as well, Ако погледнем в апостол Павел, he was beaten. той беше бит. They beat him about 40 lashes of pain, for example. Той беше бит с 40 пръчки или къмшика. He has pain all over him, for example. И той имаше болка в своето тяло. He was locked up in jail. Той беше заключен в затвора. But you know what he did? Но знаете ли какво направи той? He wasn't looking at the pain that he had. Той не гледаше на болката, която имаше. He wasn't looking at the situation that is into. Той не гледаше на ситуацията, в която беше, в затвора. The Bible said Библията казва, Paul and Barnabas was praising the Lord. Павел и And, Варнава хвалиха Господа. and the presence of the Lord was so strongly there that the door of the gate of the prison was break open. И с Божието присъствие беше толкова силно, че вратите на затвора се отвориха. Hallelujah. Халелуя! Now I'm telling you today, my friend, Това ви казвам днеска тази вечер, when приятели. you praise the Lord undermining your circumstances, Когато вие хвалите Господа независимо от обстоятелствата, the barriers of your life will break away in the всяка name of една God. бариера във вашия живот ще бъде разчупена в името на Исус. Because you become more above your situation. Защото вие ставате над всяка една ситуация. You are above the trouble. Вие сте над проблемите и трудностите. And you are close to the Lord Almighty. Вие сте близко до Господа Then the light of the Lord will shine upon you. и тогава Божията светлина свети върху вас. Then you will be weak no more. И вие няма да бъдете повече слаби. You will be troubled no more. И вие няма да бъдете повече притеснени. And you will sing with the deepest part of you every day. И вие ще пеете с най-дълбоката си вътрешност вътре във вас. And you will know your God Вие ще познавате Бог more closely. по-близо. I would like to share more, but the time did not permit me to share more on this day. Аз нямам много време, за да споделя всичко с вас. But I know Но аз знам, being together in this day че ние ще бъдем заедно в тези дни. is not a coincidence. Това не е случайност, че ние сме заедно. Because we that are here today, this hour, we already been blessed. Защото ние ще бъдем благословени точно в този час. That going away, Ние ще си тръгнеме, we're going away with blessing. но ние ще се тръгнем благословени. Even we tell our neighbors of the goodness of today. И ние ще кажем на нашите съседи за добротата, която сме получили от Господ днес. May God bless you all. Бог да ви благослови. Amen. Амин. Hallelujah. Халелуя. Hallelujah. Халелуя. Amen. Амин. Amen. Преди да завършим, няма да пееме много песни, но аз искам да ви кажа нещо, с което може би ще приключим. Едно от най-големите чудеса, което може да преживеете някога във вашия живот, това е чудото на новорождението. Това е чудото, когато ти станеш приятел с Господа. Има ли някой тук? И това е много важен момент. Много пъти в началото, когато хвалихме Бог, когато пеехме песни, брат Стефан, той даде възможност на всеки един от вас да приеме Христос. Но много от тях не откликнаха. Когато аз започнах да се моля за някои от болните, аз видях, че имаше хора, които не бяха приели Исус. Аз им дадах възможност да приемат Исус. Божието Слово се казва, че ако ние съгрешим само в една заповед, ние сме виновни в целия закон. Но Бог изпрати Синът си
Исус Христос на света, да отиде на кръста и там Той да плати цялата цена за теб. Защото Библията казва, че заплатата на греха е смърт. И всеки един, който съгрешава, трябва да бъде наказан. Но Бог е толкова милостив, че Той даде най-скъпото си. Бог изпрати единствения си син, Исус Христос. И Той го прати на земята да умре за тебе. Да отиде на кръста и да понесе греховете за теб, за да можеш да бъдеш спасен. И всичките ти грехове да бъдат простени в името на Исус. Това е основното учение на Библията. Защото може някой от вас да бъде изцелен, може някой да бъде благословен. Но ако утре трябва да се срещнете с Господа, къде ще прекараш вечността? Това е основният въпрос. Защото в този свят ние живееме било 50, 60, 80 години. В зависимост на кой, както Господ даде сила да живее. Но рано или късно всеки един от нас ще се срещне със своя Създател. И тези, които са били за добро, те ще отидат и ще живеят вечно с Него. А тези, които са били за зло, те също ще живеят вечно. Но те ще живеят вечно там, където е огненото езеро със самия дявол. И Бог дава на всеки един избора и възможността да примири себе си с Господа и да стане приятел с Бог. Амен. Много пъти ние се питаме, защо всичко това се случва в нашия живот. Знаете ли защо се случва? Защото ние сме далеч от Бог. Какво казва Библията? Библията казва, че небето е на Господа. Библията казва, че земята е на Господа. Въздуха, който дишаме, на кой е? На Господа. Той го е създал. Ако има някаква величествена сила, която е създала всичко, то е на Господа. На кой е слънцето? Твое ли е слънцето? Не. На Господа. Дъжда, който пада от небето, на кой е? На Господа. Всичкито злато и сребро. И Бог казва, ще простя всичките ти грехове. И няма да се помни ни един от тях. И казва също така, че в Неговите рани ние бяхме изцелени. Бог не дава само спасение на твоята душа, но Бог дава изцеление и на твоето тяло. По-добре бъди в мир с Господа. По-добре бъди Негов приятел, отколкото да бъдеш във война с Него. И тази вечер аз ще дам още една възможност за всеки един, който иска да се примири със своят Създател. За всеки един. И Бог казва, ако ти ме изповядаш пред човеците, аз ще ти изповядам горе в небето. И всичките грехове, които са записани в книгата на живота, за всичко, което си правил, откакто си бил роден до този ден, Библията казва, Бог ще изтрие всеки един грях и няма да се помни нито един от тях. Това, което Бог изисква от нас, е много просто. Бог не иска да палим свещи, Бог не иска да правим ритуали. Единственото нещо, което каза Исус, ако повярваш в мене, че аз съм синът на живия Бог и че Бог ме е пратил на света за твоите грехове, и ако ти ме изповядаш, всичките ти грехове ще бъдат простени. Римляни казва, че човек със сърце вярва и се оправдава, но с уста прави изповед и се спасява. Така че тази вечер аз ще дам възможност още един път на всеки един, който иска да се примири с Господа. На всеки един, който иска греховете му да бъдат простени, да излезе напред. Така че давам възможност всеки един от вас, който иска да приеме Господа, нека да дойде отпред пред мен и аз ще го водя в покаятелна молитва. Приближавайте се при Господа, за да може Той да се приближава при вас. Елате всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя, казва Исус. Халелуя, защото днеска е ден за спасение. Днеска е ден, в който да имаме мир с Бог. Спасението е безплатно. Единственото нещо, което те дели тази вечер от вечността,
е само твоята воля, само твоето решение да направиш още една крачка напред. Още една крачка напред. Много хора казват, може би Бог не съществува. Но тази вечер аз искам да те задам въпроса, какво ако Бог съществува? И какво ако ти тази вечер си направил грешката и не си взел решението да излезнеш напред? Какво ще стане? Ти няма да видиш своя Създател, но цяла вечност ще бъдеш в огненото езеро. Приближете се, казва Бог, напред. Елате при мене всички грешници и аз ще ви дам мир. Мир, който никой друг не познава. Ще ви дам мир, който никой друг никога не е виждал. Халелуя! Нека да вдигнем ръце към небето и аз ще ви водя в тази покаятелна молитва. Повтаряйте след мене. Господи Исусе, ние идваме при Тебе с вяра в нашите сърца, че Ти си Синът на Всемогъщия Бог, който дойде на този свят да умре за моите грехове. Искам да викате така, че всички ангели в небето да ви чуят. Защото днес е денят за вашето спасение. Боже Исусе, ние викаме към Тебе. Защото вярваме, че Ти тази вечер прощаваш всичките ни грехове. И от тази вечер аз съм вече Твое дете. Аз Ти благодаря за вечния живот. Благодаря Ти, че ме приемаш в Твоето семейство. Благодаря Ти, че изтриваш всичките ми грехове. Изцеляваш всичките ми болести. И ме приемаш в Твоето голямо семейство. Аз съм спасен. Аз съм новороден. Дяволе, трепери. Защото Божията власт и Божият авторитет сега са на мое разположение. Аз ще се науча да се моля. Аз ще се науча да Те гоня. Аз ще се науча да се моля и да изцелявам болните в името на Исус. И аз ще отида из цялото село и аз ще проповядвам Твоето благовестие, за да докарам повече души в Твоя дом. Няма Бог като Тебе, Исусе. Ти си единствения и Ти си славния. В името на Исус аз Ти благодаря. И казвам амин. Халелуя. Отдайте ръкопляскане на Господа. Отдайте цялата слава на Бог. Добре дошли в Божието семейство. От сега нататък вие сте част от Божието голямо семейство, което наброява повече от няколко милиарда човека в света. Така че вие не сте само от семейството там, където живеете, но може да видите свои брати и сестри навсякъде. Може би мен никога не сте ме виждали, но трябва да ви кажа, аз съм ваш брат. И аз ви обичам, както обичам себе си. Обичам ви, както обичам хората в моята църква. Обичам ви, както обичам моите братя, както обичам моите сестри, както обичам моята майка, както обичам моят баща. И всички тези други, които са около вас, те са част от вашето семейство. И те ви обичат със съвършенна любов. Така че намерете си Библии, четете Словото, защото там има благословение. Бог е сложил благословение вътре в Словото за тебе. Благословение за изобилна благодат, за по-добра работа, за по-добро здраве, за по-добър живот. Винаги влизай в Божието присъствие със семе. И ела при своя Бог и кажи: Боже, аз знам, че Ти всичко можеш. Знаете ли какво каза Исус? Ако искате нещо, каквото и да е то, искайте от Моя Отец, който е в небето, в Мое име, в името на Исус. И каквото и да поискате от Него,
Бог ще ви го даде. До този ден сте били далеч от Бог. Може би сте се молили, може би сте казвали дадени молитви. Но е различно, когато казваш молитва или отидеш с молба при твоя комшия, или твой съсед, който никога не си виждал, или човек някъде на другата край на улицата и му кажеш, дай ми един хляб. Това е едно. Може и да не ти даде, защото не те познава. Но сега, когато познавате Господ, искайте и ще ви се даде. Вие сте Божии създания. Вие сте Божии синове и дъщери от този момент. Не го забравяйте. Подкрепяйте се един друг. Обичайте се един друг. Молете се на Господа и вярвайте. Ако има вяра във вашите сърца, Бог може да направи невероятни неща. Бог може да преобърне живота ви. И когато излезете по улицата, хората няма да ви познаят. Бог ще ви промени в съвършено нови същества. Възлагайте на Господа грижите си, казва Словото. И Той ще ви успокои. Исус казва, моят мир ви давам. Аз не давам както света дава. Но Исусовият мир, Той е съвършен. Исусовият мир, Той е величествен и Той е славен. Не може да намерите такъв мир никъде в света. Аз знам за какво ви говоря, защото аз бях там. И знам какво може Бог да направи. Когато когато те намери в тинята, когато намери един боклук, който никой не иска. Който никой не търси. И тогава Исус идва, Той протяга ръка, Той те изкарва от кълта, Той те изкъпва, Той те очиства, дава ти нови дрехи. Но Той не спира до там. Бог казва, аз те давам пръстена на наследството, пръстена на властта. Ти няма да бъдеш просто усиновен в Неговото семейство, но ти ще бъдеш Неговият първороден син. И всички благословения, всички обещания, които Бог е приготвил от небето, Той ще излее върху тебе. И Словото казва, така, щото няма да можеш да ги побереш. Аз се моля за отворени прозорци, които да има върху вашия живот. И да бъдете съвършенно благословени.